С друг баркод ще тръгне. Ей, да му се навиди. Какво стана? Не, тук бе имаш нещо, чакай малко. Какво бе? Чакай малко. Аз ще го изтрия. Ма не, няма да стане. С десния бутон. Да. С десния? Айде. Съд няма, то вече съм направила запис. Няма да стане. Аз му дадах запис, зато и няма да стане. Я пробвай пак. Изтрива ли? Да. Нека ли? Допълни се ID. Няма, то нищо няма. То се загуби получателя и всичко бе горе. Не, то се записа. Добре, бе. Чакай да пробвам. Президентство. Тани 23. Какво стана, бе? Име на получател, къса на получаване. Телефонно известяване. Баркод. Сега ще ми изпише, че има пратка вече такъв баркод. Известие за доставяне. Да, и тук ни маркирах. Виж какво става? 3.31. Я да му дам запис. Стана, бе. Става. Браво! И тук пишем 3.31. Те то всички ще са толкова. Какво стана? Не стана, данните не са записани. Базата данни съществува пратка вече. Баркода трябва да смениш. Ма тя си има пратката. Нищо няма да сменим. Ей, да ми се навиди. Просто ми отбелязах, че има обратна разписка. Баркода аз ще го сменят от най-лесно. Той го анулира. Не бе, така. Добре, после няма да ти иска 3 лева и 31. Еми ще ми иска, аз... Анулирай го. Да, тук ще го анулирам, тук не. Да. Ей, анулиране. Анулиране. Тук какво иска? Егене. Анулиране на услуга. Баркод? То стария, де го оставя? Не. Стария, новия няма да стане. Да я анулиране. Да не съм пуснала. Ей, че се обърках, не сте. Не бе, Бори, бон не сме издали. Какъв бон да му дам? Анулиране, айде. Потвърждавате ли? Видите баркод на бона. Ето няма. Аз отидах на групови пратки. Тъй, я да видя в касовия апарат записали съм. Не трябва да се е записал, между другото. Аз днеска не съм приемала, не писма няма. Ама има го. Има го? Има го, да, ще ми ги иска 3.31. Не 3.31, по-малко, 2.47 ще ми ги иска. Вътрешна апаратка. Какво става тук, бе? Каква е датата с 13 май? Който е 13 май? Не знам, нещо си гледала. Аз гледах, да. Гледах. Аз са пъти колко съм. Той от 22. Тъй, начално салдо, разходен, община Разград, местни данъци и такси. Няма го бе в касови апарат.